Здравейте хора, аз съм Шарк на СБГ и това е трети епизод на Minecraft Survival Pocket Edition. В този епизод мисля да правим, да украсим цялата ни къща дърво. Друго смисъл, не знам друго какво да правим в този епизод, а и да не бъде много дълъг. Така че аз извън кадър съм се подготвил с 36 такива дървенца. Сега си сложим пак на меч. Нека ги обработиме. Да, ще обработвам всички. Така за да имаме. Така, вече имаме да видим колко. 1, 2, 3. 3 стака. Окей, да изхванем тази, вече е свършване. В този смисъл няма какво много да се прави, понеже само тавана, пода е готов, по-скоро и тавана е готов, това е части. Тук тавана си е готов, само трябва да го вършим. Та и тези две страни, тази другата, няма нищо, все пак нека да имам тези. Ще ни бъдат в полза. Още един до пясъчния байл, нали, байл, където има пясък, за да можем за стъкла. Си направим прозорци на къща. Такива гости. Днес очаквайте клип на нова поредица, няма да спойлям каква е, вие ще разберете сама, вие ще разберете сами. Което е кача ще бъде, може би, нали, нищо не обещавам преди, може да бъде веднага качена. Да навлезе някой, защото просто клипъра много яко как да кажа, много яко така бягали къщата, нали, просто върховно. Върховно го направи. Толкова да че пак цяла нощ. Пазика се, нали? Да, клипър ми един от любимите бомба в Minecraft, но и както го включим, така и го мраза. Вече как ще трябва да гледаме друго клипъра. Просто да Survival клипър е много ужасен. А на Pocket Edition, според мен, нали, е още по-ужасен. Да, това хубаво, още сме изкупили един стак. Да, знаете, че това се сторча хубаво. Ще реча така. Така ще изкупаме това. Един стак си отиде. Да, явно тази стая ще бъде по-голяма от тази. Как да е, нека да е така малко бързо. Всъщност ще сложа
точно. Тук се изучи. Да. Това направо е така се чупат. Цък. Бързо и лесно. Правя шпикторча. Правя стената. Така. Всъщност зад кадър също така и се направих няколко бизнес, че за мен да кажа. Всъщност, значи аз просто съм търсил в грешната страна и Аз съм търсил грешната страна и пред, ще ви покажа. Ако остане, нали, може да ви да вземе пясък. Или да ви покажа къде е. Къде ти бах? Така. Това мисля така си го остава. За фън. Как ще трябва пата. Тя също така и новата поредица да ви хареса. Как спад вече, 8 гигабайта. Вчера си взимах. Така малко проблема ги с видеото, понеже искаше беше 1 гигабайт, нали, след обработка и беше нещо страшно. Да взимах карта памет. Дали горе-долу ще напишат, оправих да е баш, но се казва, че могат да се оправят. Това е. Трябва да спим. Така. Да вземем пясък, още не да вземем пясък да видите. Нека да ви кажа, смисъл овце тук, нали, нямаше това хубаво тук на пакет ниша, че живота се спават всекъде. Тът беха като в тази поляна там, като ще идем сега. Ето в тази поляна беха овцата, които намерих и нали се зарадвах. Пак ми трябваха. Сега да видим, така е малко по-спокойно, понеже знам, че няма да се спават по-добре. И ще нали, вече така ми е по-спокойно, имам си вече книжка, нали. И следващия епизод ще копаеме. Ще копаеме заради вече да се оборудваме с някоя айрон броня. Може би издават меч. Се оборудваме, понеже хич не е добре да си стоим така без броня и с дървените неща. Добре, една минута ми е пътя до тук. Ще стане като 11 минути. Няма проблем, нали? 11-15 минути. Добре, 20 минути такива. 20-24 минути. Според дали не е много добре, понеже ще бъде много добре. Дори съм сигурен, че сега няма хора, които гледат пълно и да всъщност и да превъртате, ще е добре. Пак ще трябва да правим. Добре, ще гледате дали част на клипа. Така, ще гледате до края. Ще гледате пак настроен. Светлавия нов и се развива така. Бързо, така че хората, които споделят клиповете и може би да правят реклама, то ще се благодарят. Ако гледате клипа за сега, знаете, че скоро ще правя giveaway за 20 абоната на една игра.
Тази игра не е ми спонсор Eurogifts, ако го знаете. Значи трябва да го знаете. Eurogifts е мой спонсор. Смисъл, не е баш като да ви дава игрите. Ако знаете дали сайта Eurogifts, ще знаете за какво става въпрос. И сега ще го кажа пред. Да, той ви дава безплатно Steam Game. Да речи игри, и то може би то дали си смисъл всичко е до късмет и до така малко рандом бил понеже вие дават на всяка една игра и пред има рудове, където ви дава едни билетчета и с тия билетчета нали, участвате за игрите. Са доста така добре измислено според мен. От тази спечелил 4 игри, нали, две съм си взимал, две са ми останали, а по-скоро една, не, две мисля, че ще ги да, нали, на мен не ми е проблем. Къде да защо са от тези? Добре хора, аз ще шагнайс и уръчах този клип. Някой хареса, дайте палец нагоре, иска да елевирате палеца нагоре, иска да ощрите този лайк бутон, да активирате този лайк бутон, да прощите искания. Ако имате дали просто коментар, без да може, като си я чувате, виждате, аз ще ме напиша, нали, ако се интересувате и ако спорите какво са значи тази може да благодаря, понеже може би това трябва да бъде ютубър и ако студете, може да бъде като този и да бъдете първи по поръчата на човека и да се абонирате, за да може да получавате известия.